нови структури. И така, периодичната дестабилизация, прегрупирането на връзките е необходимо условие за развитие. Земята периодично променя своите гравитационни, магнитни, времеви режими. Слънцето има аналогична пулсация. Когато подобни промени на режима изхождат от центъра на галактиката, те биват толкова мощни, че загиват големи групи живи същества на земята. Когато ние пием вода Преминаваща през земните пластове от периодите на катаклизми, ние вероятно получаваме информация за резките промени на пространствено-времевите структури и това ни лекува. Съществуват тренажори, използвайки които човек преодолява физическите си натоварвания и по този начин укрепва здравето и нервната си система. Вероятно скоро ще се появят тренажори, с помощта на които ще се променят не физическите, а пространствено-времевите характеристики. В последно време, изучавайки темата за способностите на човека, аз се убеждавах, че без силите на разрушението, той не би могъл да се развива. Често разрушението ни се представя като хаос, но хаосът се явява висшата степен на реда, казвали древните. Значи структурата, която бе противоположна на времето и която аз открих в хода на изследванията си, се явява като система от повиш порядък. Влизайки в нашата Вселена, тя я разрушава. Доколкото човек на фините нива взаимодейства с тази същност, тя може да бъде представена като система от стойности. Аз условно я нарекох съвършенство. Получава се така, че съвършенството излиза зад пределите на материята, пространството и времето и то също може да бъде превърнато в самоцел, което също да доведе до болести и смърт. Което означава, че освен любовта към хората и към Вселената, съществува още една стойност любовта към съвършенството. Ако човек я превръща в абсолютна стойност, той от Съзидател се превръща в разрушител и така иска да разруши цялата Вселена, която вече му се струва несъвършена. Но това е истински дяволизъм. Сатаната е символа на разрушението. Спомних си пасажа в Библията, където се разказваше за това, как ангелът се е превърнал в дявол. Той се прилепил към съвършенството, решавайки, че Бог е създал една несъвършена вселена. Следователно усещането, че светът е несъвършен, презрението към несъвършените хора, както към другите, така и към себе си. Това са кълновете на дяволизма. Съвършенството е велико щастие, когато се явява средство за натрупване на любов към Бога, но то се превръща в трагедия, когато се обръща е самоцел. Неодавна обаче, ако бяхаме попитали е какво е смисълът на живота, аз бих отговорил в стремежа към съвършенство. Ето защо, колкото повече човешки истини и стремежи опознаваме, толкова по-голяма отговорност носим и толкова по-голямо изкушение се поражда да ги превръщаме в самоцел, забравяйки Бога. Дълго си мислех защо това е така и изведнъж по-късно неочаквано и лесно разбрах. В материалните блага има порция любов. Именно тя ни носи удоволствие. Духовните блага също притежават голяма порция любов, а във времето има още по-голяма порция любов. Колкото е по-значителен мащабът на същността, с която ние взаимодействаме, толкова повече любов се поражда в душата ни, което е божественото. И толкова по-силно е изкушението да превърнем тази голяма последна порция любов в цел, забравяйки за безкрайното, за Бог. В душата на всеки има вечна частица от Бога. А в останалите повърхностни обвивки протича увеличение на количеството любов и приближаване към идеала, който носим у себе си. На човек е съдено да се изкачва по стъпалата към все по-голямото щастие Бога, да натрупва все повече сили, да изпитва все по-големи мъки, преодолявайки изкушението да спре на едно от стъпалата, поставяйки се в зависимост от него, превръщайки го в цел. И така, един определен етап бе завършен. Аз излязох зад пределите на Вселената и открих още една стойностна система, която назовах съвършенство. Сега този модел би трябвало да се потвърди в работата ми с пациентите, а така също и в моя собствен опит. И системата започна да работи. Когато откривам болната точка у пациента, това веднага проличава по реакцията му. По-рано виждах у пациентите прилепване към имиджа и способностите, но сега това започна да изглежда другояче говоря по телефона с една жена. По-рано ви казах, че вашата болна точка са имиджът. Вашият статус. Зад това се е криело прилепване към съвършенството. За вас съвършенството е цел и смисъл на живота. Разбира се. Очудва се тя. Не може да бъде друго яче. Това е абсолютно нормално. Не, не е нормално. Отговаря ми. Съвършенството не може да бъде цел, то винаги е само средство. На другия ден жената ми се обади пак. Започна някаква фантасмагория, разказваше тя. Апаратурата, с която аз работя, се повреди. Отварям вратичката на шкафа, а тя пада. Всичко, до което се докосвам, започва да се разваля пред очите ми. Естествено, отговаря ми. Когато ви назовах причината, програмата при вас изплува и започна активно да действа. А прилепването ви към съвършенството започва да се проявява като разрушение на обкръжаващия ви свят. Молете се съвършенството при вас да бъде само средство за любов към Бога и всичко ще се уреди. В Нью Йорк на приема ми дойде един възрастен китаец. Неговите предци преди 500 години практикували иглотерапия. При мен нещата не вървят, сподели той с мен, след което ми разказа за младостта си. В Китай започнала революцията и той загубил всичко. След това се разболял от туберкулоза. Белите ми дробове имаше 3 сантиметрови дубки, разказваше китаецът. И тогава ме излекува един човек. Терапията се състоеше в китайската гимнастика. Тайчи. Аз и до днес я практикувам по половин час за натрупване на енергия. Вашето боледуване от туберкулоза и днешните ви неудачи са свързани по определен начин. Вие не сте прилепнал нито към земните, нито към духовните блага. Но за вас целта и смисълът на живота ви са били любовта към хората и обкръжаващата среда, а също така и съвършенството. По време на социализма се унижаваха именно тези стойности. Несъвършените и жестоки хора започват да управляват благородните и съвършените. Вие сте започнали да имате лошо мнение за обкръжаващия ви свят и сте го обидили. Затова сте се разболели от туберкулоза. Осъждането на обкръжаващия свят се извършва от съзнанието. Ако обкръжаващият свят е лош, неговата вътрешна значимост се развива с голяма скорост. Това може да се коригира с правилен мироглед или с намаляване на вътрешното ни его чрез различни практики. А най-добре е да се използват и двете едновременно, когато се движите бавно и плавно. Вие се изключвате от обичайния ритъм на съзнанието. А когато се променя ритъмът на дишането, оценката на обкръжаващия свят рязко се забавя. Бихте ли ми показали как изпълнявате тези упражнения, тази гимнастика? Разбира се, съгласява се той. Заставаме един срещу друг и започваме ритуала за изключване от нашето Его. Краката се движат по страните на квадрат, обяснява старецът. Разбирам, това помага да се поддържа ритъмът. Движенията са плавни, преливащи се едни в други. Аз кимам. Ки Колкото по-плавно и по-бавно е движението, толкова повече концентрация изисква то и това добре изключва от проблемите. Когато движите китките си, трябва да ги следите с поглед, когато движите дланите си в посока от гърдите си напред, гледайте тази част на китката си. Показва ми китаецът. Между впрочем, Последната забележка се оказа от голямо значение, защото нито в специализираната литература за тези техники, нито в видеофилмите за тях се споменаваше, че погледът трябва да се фиксира върху китките на ръцете. Това способства за още по-голямо възпиране на съзнанието. Когато вдишвате, продължаваше старецът, връхчето на езика се притиска към непцето, когато издишвате, езикът слиза надолу. Кимвам отново с глава всичко, което е свързано с работата на съзнанието. Зрението, езикът, китките на ръцете, всичко се изключва в момента на изпълнение на упражненията. След такива упражнения нивото на иглотерапията ще бъде доста по-високо, защото енергетиката на иглотерапията се предава на болния. Вижте какво! Вие сте прилепнали към съвършенството и към любовта към обкръжаващия ви свят, обяснявам на стареца но той изобщо не изглеждаше стар, въпреки своите 75 години. Възникнала е голяма агресия, когато светът се е оказал несъвършен и жесток. Вашето добродушие ви е спасило. Затова не сте се разболял от рак на белите дробове, а от туберкулоза и сте успял да се излекувате бързо. Обливането със студена вода, гладуването, техниките на дишане изобщо намаляват тази подсъзнателна агресия. Но ако светогледът не се променя, оздравявайки, човек физически придобива неприятности в съдбовен план, т.е. проблемът се пренася от тялото в друг аспект. Трябва да се премине отново през целия живот и да се съзре Бог зад всяка ситуация, колкото и нелогична, нелепа или пък несправедлива да е била тя. Когато вътрешното недоволство към обкръжаващия свят изчезне, линията на съдбата съответно ще се оправи. В най-кратък срок трябваше да проверя чрез себе си модела с названието Съвършенство. Тази възможност ми се даде след два дни. Пред зданието, в което приемах пациентите си, на първия етаж имаше помещение, където можеше да се залага на конни надбягвания. Никога не съм играл на тото, но сега не е известно защо това ме привлече. Излязох от офиса и забих наляво и след 15 минути бях пред вратата, зад която десетки хора залагаха. Мониторите на стените показваха какво става на хиподрума. За мое съжаление, аз не знаех как да кажа на английски искам да заложа в този тур, на този кон. Пет минути се разхождах из помещението и с любопитство наблюдавах. След това се обърнах и се върнах в офиса си. Това мое отиване бе забелязано от един служещ във фирмата, където аз преглеждах. Какво? Интересуваш се от конни надбягвания? Искаш да изпиташ силите си в това? питаме той. Потвърдих. Значи така, назовавай ми конете, които са победили в предишните надбягвания, и аз ще се опитам да определя кой от тях е спечелил предложих аз. Започнахме експеримента. Енергетиката на печелившия кон трябва да се промени. Състоянието на жокея и се предава. Направих няколко опита, но те се оказаха безрезултатни. И тогава започнах да търся причината, поради която не получавах точна информация и налучках страх, неувереност, съжаление, които бяха резултат на прилепване към нещо. Това се оказа същата тази структура за разрушение на съвършенството. Няколко часа аз премахвах ориентацията към съвършенството. После помолих своя познат да повторим експеримента. Той отново назовава номера на тура и номерата на конете. В третия тур победи деветката. Казвам. Точно. Очудено възкликва събеседникът ми. След това той бавно назовава прякорите на всички коне от четвъртия тур. Конят с номер три е победил. Съобщавам му. Той кимва отново очудено. Давай да видим петия тур. Продължавам. Той бавно изрежда прякорите на конете. Седмицата победи. Той ме гледа, усмихвайки се. Съвършено вярно. Да вървим нататък. Завладяме хазартът. Л-6 тур. Вслушвам се в прякорите на конете, които той бавно изрежда. В 6 тур е победил конят с номер 4. 6 тур ще се състои след 15 минути. Излиза, че ще победи четворката. Хайде сега, 7 тур. Аз съсредоточено слушам отново имената на конете. В 7 тур ще победи осмицата. Колко искаш да заложиш на 6 тур? питаме той. 20 долара. Отговарям. Моят познат се връща след 5 минути. Заложих 20 долара. Четвърти номер върви в съотношение 1 към 4. Ако този номер спечели, имаш 80 долара печалба. Ако четворката спечели, колко би заложил на осмицата в следващия тур? 80 долара. Осмицата върви в съотношение 1 към 10 и ако победи, ти ще получиш 800 долара. Но тя едва ли ще победи? А защо не? Интересувам се, защото аз се изхранвам от тези залагания и зная кой трябва да победи. Аналитично изчислявам кой кон ще финишира пръв. От този бизнес вземам месечно по 5000 долара. Конете ме хранят добре. Добре? А кой кон ще победи в седмия тур? Който и да е, но само не и осми номер. Ти ме запали. Да слезем долу и да гледаме надбягванията по мониторите. Успяхме за шестия тур. В голямото помещение няколко десетки хора напрегнато наблюдаваха мониторите. Видях върволицата на конете от шестия тур, а долу полосата, на която стояха номерата на първите четири коня. Моята четворка вървеше първа. Изпитах прилив на гордост и удовлетворение. Но изведнъж конят започна да изостава. Отначало остана на второ място, а след това изостана на трето място. Разбрах, че диагностиката ми е била точна по отношение на миналото, но нищо не струваше по отношение на бъдещето. Точно в този момент номер 4 започна да изпреварва. И пред самия финал, изпреварвайки с една трета от тялото си първия, дръпна и премина пръв. Е, какво залагаш ли 80 долара за осмицата? По любопитства моят познат. Естествено, отговорих аз. След като заложихме, оставаха още 10-15 минути до следващия тур. Влязохме в отсрещния бар и обядвахме, след което се върнахме обратно. Когато седмият тур вече беше започнал, конят с номер 8 беше четвърти поред. Но не ме напускаше увереността, че той ще финишира пръв. И той наистина финишира пръв. 800 долара от раз. Не е лошо, отбеляза моят спътник. Взех на ръка 800-те долара. А как е твоята аналитична прогноза? И хидно го попитах. В днешните надбягвания почвата бе глинеста, а аз не знаех. При това положение конете се държат по друг начин. Между другото, ако бе заложил за победителите в два поредни тура, сега ти би могъл да спечелиш 32 000 долара. Е, утре ще помислим и по този въпрос, отговорих аз. По принцип бях доволен във всички варианти, темата за съвършенството бе работила безупречно. Излиза, че при лекуването на болните това може много да ми помогне. Вечерта започнах да се настройвам за утрешния ден. Ще спечеля 50 000 долара и за сега ще са достатъчни, реших аз. Но след час започнах да изпитвам странни усещания. Появи се устойчива депресия. Животът не знам защо загуби смисъла си. Почувствах остро. Такива печалби не трябва да има. Моите изследвания, а също така и лечението на болните, това е тежък, опасен и мъчителен труд. Ако бях спечелил големи пари, аз не бих оставил занаята си, но не бих се претоварвал и рискувал. А напредък без претоварване и риск е невъзможен. Разбрах, че на другия ден ще ми отнемат ясновидството, за да не мога да спечеля това количество пари. Но ясновидството не ми бе отнето. На другия ден видях кой точно кон ще финишира пръв но пари не спечелих. Преди да отида и да заложа, аз направих прогноза, но по нея пръв идваше абсолютно друг кон. На петия или на седмия път събеседникът ми забеляза. Гледах по монитора как бягаха конете. Между 10-12 коня ти посочваш коня, който в определен промеждутък от трасето ще бъде първи. Тоест, ти наистина виждаш лидера, но не само на финала, а дори и преди него. При теб по някакъв начин времето се размества. Поекспериментирах още малко и се успокоих. Това, че повече няма да спечеля пари, ми стана ясно. По принцип, аз получих главното. Освоих новата тема и успешно преминах изпитанието за взаимодействие с нея. Когато при мен в студиото доведоха сляп мъж, аз вече можех да видя на дълбочинно ниво причината за болестта му. Ослепях, когато при мен започна постуберкулозен менингит разказваше пациентът. По-рано бих определил това така. При него има прилепване към способностите и към стабилната съдба. Сега за това видях още желание да превърне съвършенството в цел и смисъл на живота си. Това предизвикваше у него повишени претенции и обиди към обкръжаващия го свят. Така се е появила туберкулозата. Тя не е блокирала до край обидчивостта, която преминаваше в програма за самоунищожение. Бе започнала втора блокировка менингитът. Но и това не бе спряло напълно програмата за самоунищожение. Тогава бе започнало осложнение, довело до загуба на зрението. Вие сте много горд, казах на човека. Най-малката неудача, неприятност са предизвиквали у вас недоволство от себе си и от външния свят. Това се е получило, защото стремежът към съвършенство се е превърнал при вас в абсолютна стойност но съвършенството, това още не е Бог. Затова никога то не може да бъде цел и смисъл на живота. Всичко, което превърнете в цел, освен Бога, ще се обърне в пълната си противоположност. Прегледайте живота си и благодарете на Бога за всички неудачи, унижения, неприятности за съдбата си. Повтаряйте си, че за вас съвършенството е средство за любов към Бога. Освен молитвата можете да практикувате дихателни упражнения. В този случай те могат да ви бъдат от полза. Консумирайте повече чесън. Но най-важното. На дълбочинно ниво трябва да промените стойностната си ориентация. Това е главното. А всичко. Останало. Техниките на дишане, обливането с вода, ваните с чеснов екстракт и така нататък са само спомагателни средства. В предишните страници аз описвах процеса на излизането ми към новата стойност на система зад пределите на Вселената, която аз нарекох съвършенство. Разбира се, всичко това е твърде приблизително, а всъщност то бе твърде сложно и драматично. Но се надявам, че читателят ще придобие една обща представа. Да, между другото, започнах тази тема със сътрудника ми, при когато бяха започнали проблеми с сина му. Състоянието на белите дробове се влушаваше, независимо от лекарствата. Моята система не бе дала никакъв резултат. Едва когато навлязох в понятието съвършенство, детето започна бързо да се подобрява и след два дни то бе вече здраво. Успях да намеря отговор на поставената пред мен задача. По-рано, когато решавах някакъв проблем, разполагах с 3 до 5 месеца пауза, а през последния месец времето започна да се свива и вече след седмица при мен започнаха да идват пациенти, прилепнали към по-високи нива, но сега, когато аз вече бях излязал зад пределите на Вселената, втората и третата стъпка се отдаваха по-лесно. Ако има разрушаваща сила, би следвало да съществува и съзидаваща сила. Нарекох я творчеството на съзиданието и веднага започнах да прилагам новия модел върху пациентите. Обяснявам на жена, седяща пред мен, Причината за вашите проблеми е ревността. Причината за ревността може да бъде абсолютизацията на земното. Жената ревнува, защото се страхува да загуби материалните блага, свързани с нейното положение. Ревността може да бъде предизвикана от абсолютизация на духовното. Страхът да загубиш взаимоотношения, духовното общуване с близкия човек. Възможно е да бъде абсолютизиран и третият, по-висок слой любовта към любимия човек и страхът от загубата й. Но излиза, че зад тях има още един слой съзиданието творчеството. Към това, съдейки по всичко, се отнасят и раждането на дете. При вас във втория месец на бременността виждам обида към мъжа ви. И това ви е пристрастило към творчеството и съзиданието. Очите на жената се пълнят със сълзи. Когато бях във втория месец на бременността, Мъжът ми каза, че не иска детето. На мен ми бе трудно да се въздържа от обидата. Започвам да разбирам каква е работата. В основата на всяко чувство е Божествената любов. Тя не зависи от нищо и създава всичко. С остатъците от тази любов ние обичаме хората и обкръжаващия ни свят. Повърхностните ни чувства зависят от обкръжаващите ни събития. Когато ние обичаме любимия човек и в съзнанието ни избухва любов, на нас ни се струва, че тя е проникнала в душата ни отвън. Когато жената е влюбена в някого, тя подсъзнателно иска да роди деца от този човек. Желанието да роди детето ражда любов към другия човек. Тази любов поражда духовни отношения. И в крайна сметка възникват плодовете на материалните взаимоотношения, т.е. всичко това, което наричаме семейно благополучие. Колкото по-съвършено дете трябва да се роди, толкова по-голяма порция любов трябва да получат родителите и най-вече майката. Тази порция любов идва от Бога. За да я получиш, трябва да се разтърси всичко човешко. Това са не само земните стойности, духовните или пък любовта към света и хората. Трябва да бъде накърнено и желанието за създаване на деца и всички висши свети чувства. Ако в тази ситуация чувството на любов се запази и няма агресия, тогава любовта не зависи от нищо. И именно в този момент се получава усилването на единението с Бога и увеличаването на любовта в душата на новородените деца. След няколко дни при мен беше друга пациентка. Като че ли са съвсем друг проблем, не засягащ здравето й. От детството си имам прекрасни музикални способности, а певческите ми данни, както казваха специалистите, бяха просто превъзходни. Аз и до днес не мога да разбера какво се случи. В момента, когато започнах да се реализирам и когато пред мен се откриваше блестяща кариера, внезапно започнах да губя способностите си. И най-странното бе, че у мен изчезна желание да ги реализирам. Казаха ми, че това е от магия. Нито баячките, нито екстрасенсите успяха да я премахнат. И до сега не зная за какво ме наказа Бог. Мисля, че Бог не ви е наказал, а наградил. Казвам и аз. Цялата работа е там, че процесите на раждането на деца и на творчеството са единни в основата си. Това, което ние абсолютизираме и превръщаме в цел, освен Бога, трябва да загубим. Ако жената превърне в цел и смисъл на живота си желанието да има деца, тя ще стане невероятно ревнива, ще се препълни с агресия и няма да има деца. Абсолютизацията на това да имаш дете може да доведе до безплодие. Но и абсолютизацията на творчеството може да доведе до същото. Вие имате огромни творчески способности и възможности. Това ви е извисило над другите. И тъй като любовта към Бога не е била за вас цел, вие сте превърнали в цел творчеството. На вас са ви предопределени деца, чието души са светли. Абсолютизацията на творчеството, на раждането на деца е трябвало да доведе до загубата на нещо. Или до безплодие и съхранение на творческите способности, или до загуба на творческите способности и съхранение на способността да раждате. Ако преживявате, съжалявате или се боите заради творчески неуспехи, ще загубите не само творческите способности, но и възможността да раждате. А за това, че сте се довели до безплодие и не сте позволили на децата да се родят, можете да загубите не само творческите си способности, но и да се разболеете тежко. За да бъде достатъчна любовта и за децата, и за творчеството. Вашата любов към Бога трябва да бъде с няколко нива по-висока. Ако човек превръща творчеството в цел и това за него е висшето щастие и смисълът на живота, неговата душа започва да губи запасите си от любов. И тогава, за да се съхрани творческият потенциал, той се отказва и от семейството, и от децата, настоящи и бъдещи. Прилепването към творчеството, към раждането на дете поражда ревност. А в този случай ревността прониква прекалено дълбоко. За да се предотврати бъдещият взрив на агресия, човек интуитивно сменя половата си ориентация. За известно време това блокира агресията и позволява да се съхрани творческият потенциал, но после идва още по-лошото. Понякога творческите хора за да блокират ревността, водят безразборен полов живот. Но и това е временно отлагане с далечни отекчителни последици. Ако човек е нещастен в личния си живот, неговите творчески възможности се увеличават. В този случай се блокира прилепването му към творчество, раждане на дете. Отвън тези закономерности често изглеждат странни. Силно преживяване по повод творчески неудачи може да доведе до спад в творческия потенциал, а може и до усилване на ревността и безплодието. Оказва се, че главната причина за импотентността у мъжете е ревността. Тя идва в основата си от следната връзка – съзидание, раждане на дете, любов към хората, духовност, сексуални наслаждения. Ако един мъж в живота си често се е обиждал на жените – Имало е лошо мнение за тях, или по-скоро за унези, които са наскърбявали неговите чувства и доверие, то той е един бъдещ импотент. Въздействието върху всяко от тези звена дава възможност да се открият и нови. Например, пристрастеността към сексуалните наслаждения, т.е. удоволствията за тялото, може да се блокира с пост, гладуване и молитва. Съответно, ревността намалява, а творческите способности се увеличават ревнивецът стига не само до физическо, но и до творческо безплодие. Ревнивата жена отнема способностите на своите деца и внуци и ги подтиква към хомосексуализъм. Тук е важно да се разбере следното. Ние всички сме живи хора и винаги ще се обиждаме и ревнуваме. Ако не се съпротивляваме на атаките отвън, най-често това означава, че ние поощряваме погрешните постъпки на човека. Повърхностните агресивни емоции не трябва да проникват навътре, там където трябва да има само любов. Но в критичните ситуации, където трябва да изберем най-главното любовта или ревността, която е най-често израз на осъждане или обида, ние еднозначно трябва да изберем любовта. Представете си, че тренираме тенис на корт. Ние ще се огорчаваме, когато губим, и съответно ще съжаляваме за това. Но вътрешно винаги ще бъдем щастливи защото най-главната стойност на система е извън играта. И тогава тенисът ще ни развива, без да ни осъкътява. Животът ни наподобява игра на тенис. И ние сме щастливи само тогава, когато главната стойност на система излиза зад пределите на един или няколко живота. Когато любовта към Бога е най-висшето щастие, всяка секунда от живота ни ще се превърне във възможност да излъчваме любов и радост. И така... Да се върнем към нашата Вселена. Ако съществува сила, която я съзидава, и сила, която я разрушава, трябва да съществува и сила, която да я стабилизира. Употребих много сили, за да намеря моделите за стабилизация на стойностните системи. Излезе, че това е свързано с понятието вяра. Вярата в хората, вярата в справедливостта на обкръжаващия ни свят, вярата в Бога. Това е онова, чрез което възприемаме обкръжаващата ни реалност. За мен бе изненада, че не само вярата в хората и във висшата справедливост на обкръжаващия ни свят не могат да бъдат цели, а също така и вярата в Бога. Любовта може да бъде цел, но вярата в Бог не. Ако вярата в Бог се превръща в цел и смисъл на живота, то тогава тя се издига над любовта и се проявява в религиозен фанатизъм. Тоест на лице ще бъде готовност да убиваме онези, при които вярата се различава в някои аспекти. Излиза, че вярата в Бог прави човека щастлив. Но ако аз започна да презирам онзи, който не вярва в Бог, или ненавиждам този, който е накърнил моите религиозни чувства, то моята душа се пристрастява към вярата, ожесточава се и за да спася душата си, би следвало да стана атеист. Атеизмът е следствие на религиозен фанатизъм. Човек, който ненавижда някого поради религиозните му убеждения в следващия си живот, може да се прероди в онзи, когато е ненавиждал в сегашния си живот. Веднъж на прием при мен бе един млад човек, живеещ от няколко години в Израел. По националност той бе еврейн, по вяра, юдей. Признайте си, че сте презирали арабите мюсулмани, попитах го аз. Няколко секунди той ме гледаше объркано. Да, имаше такова нещо. И какво от това? Работата е там, че в два свои предишни живота вие сте бил арабин мюсулманин. И когато в днешния си живот започвате да презирате арабите. Вие включвате програмата за самоунищожение, която може да доведе до тежки заболявания. През януари 1995 г. Аз вече въвеждах в своите лекции в Москва понятията творчество, раждане на дете, съвършенство, вяра в хората и вяра в Бога. А днес вече, когато ги разбирам, главната причина за болестите е желанието да превърнем човешките стойности, дори и най-висшите от тях, в по-висши от любовта ни към Бога. В настоящия момент аз виждам две тенденции. Първата, това е желанието да имаме деца, любовта към другия човек, духовните отношения, физическата наслада. Ако човек абсолютизира тези стойности, се появяват обидите, ненавистта, ревността, презрението и осъждането. И тогава човек се лекува, като му се отнемат временно или изцяло тези стойности, или пък загубва здравето си или живота си. Ако човек не е прекалено горд, ще му бъде по-лесно да се излекува ако се абсолютизира втората тенденция. Съвършенството, като правило се появяват тежките заболявания. Колкото по-съвършен е човек, толкова по-трудно му е да понесе унижението и загубите. Ако виждам у пациента си прилепване и към двете тенденции, ще му бъде много тежко да се излекува. Обяснявах на едно момиче следното. Вие сте прилепнали към творчеството и любовта към другия човек. Това автоматично ви води до ревност – и в желанието си да имате деца, няма да успеете да понесете унижението поради прекалената си гордост. Бог ви е надарил с много съвършенство, и вие сте прилепнали към него, а това пораждат огромна агресия и гордост. Ангелът е станал дявол, защото е решил, че Бог е създал една несъвършена вселена. Юда е предал Христос, когато е започнал да го обвинява в несъвършенство. Така че, ако искате да имате деца, трябва да се научите да понасяте унижението. Аз ви съветвам, заради вашия характер, когато сте на масата до съпруга си, да седите на столче, по-низко с 20 см. Но ако говорим сериозно, можете да ползвате и други начини за балансиране. По-често се занимавайте с нещо, към което сте непригодена, за да почувствате несъвършенството си. Дихателните упражнения Физическата умора, общуването с природата, къпането, обливането с студена вода, различните техники за затормозяване на съзнанието спомагат гордостта да бъде снижена. Физическите натоварвания, гладуването блокират прилепването към тялото. Осамотяването в природата или в тъмна стая намалява пристрастеността към взаимоотношенията, връзките с други хора. А ако се осамотите до такава степен представяйки си, че умирате, това няма да ви позволи да се пристрастите към любовта, към обкръжаващия ви свят и към хората. Периодичните занимания с еднообразна работа са от полза, за да не се пристрастявате към творчеството и съзиданието. Можете да се храните скълнове от жито, да си правите с тях и компреси на главата, гърдите и на детеродните органи. За да покълне житото, неговата любов не трябва да зависи от нищо. Съзиданието в този момент е огромно. Ревността на покълващото жито е отрицателна, започва съответно изравняване на енергетиката ви. Премахва се прилепването към съзиданието, раждането на дете. Между другото, слънцето също притежава този мощен, съзидателен потенциал. Затова когато гледате слънцето и му изпращате любов, влизайки в допир с този по-висок съзидателен потенциал, вие няма да превръщате в цел собственото си желание да съзидавате. Една пациентка ми разказа интересен случай. Тя бе посетила мои лекции. До нея седяла възрастна жена, която при слабо осветление четяла преди да започне лекцията ми. Как можете да четете книга при такова осветление? Очудила се моята събеседница. Аз напълно си възвърнах зрението, отговорила жената. Чух някъде, че ако гледаш слънцето и произнасяш ласкави думи, можеш да подобриш зрението си. Започнах да го правя и постепенно възвърнах зрението си. Прегледах от разстояние полето на жената. Подсъзнателната и агресия преди лечението е била доста висока. Агресия към мъжете, а причината – ревност. В основата е прилепване към децата и към духовните отношения. Общуването със слънцето постепенно е освободило душата й от ревността. Това бе като че ли един блестящ пример. Но аз си спомних още един подобен случай, когато един човек сподели с мен опита си. Той също се бе взирал дълго време в Слънцето. След това взиране аз няколко дни практически нищо не виждах, разказваше той. Погледнах за причината. При него пристрастеността към раждането на дете и към хората бе огромна. И поради това той е имал дълтонизъм и други проблеми с здравето. Оказва се, че продължителното гледане към Слънцето по-скоро неговото време траене, сезонът и часът на деня трябва да бъдат различни за всеки човек. Но ако се умеем да обясним на децата си от най-ранното им детство, да разбират, че чувството любов не трябва да зависи от нищо, че най-голямата стойност. Това е при изпълването с любов, т.е. да се достига до все по-голямо единение с Бога, децата няма да изпитват нуждата да мислят как да се избавят от ревността и загубата на зрението си. Но в момента съществуват все още много проблеми. Преди няколко дни ме посетиха кореспонденти с молба да изкажа своето мнение за появата на болестта спин. Как мислите човечеството ще намери ли скоро лекарство против спин, питаха те. Мисля, че за мащабите на човечеството това не е от голямо значение. Ако лекарите търсят средство именно само против вируса на спин, те ще претърпят неуспех. Ще се появят нови още по-тежки болести. Природата потиква хората към разбирането на това, че лекуването на отделен орган или отделна болест е безперспективно. Сега имунодефицитът може да се разбие без да е на лице вирус. Все по-често лекарите идват до извода, че причините за заболяванията са нарушения в имунната система. Състоянието на имунната система зависи от своя страна от дълбочинно емоционалното състояние на човека. И спинат и венерическите заболявания са резултат от повишената пристрастеност към духовното и физическото удоволствие с другия. Към мен неведнъж се обръщаха с молба за помощ венеролози и уролози при лечението на хламидите и трихомоните, когато лекарствата изобщо не помагаха. Човекът премахвал всички моменти на ревност, претенциите си, обидите си към любимите хора, молил се за своите потомци. Молил се за това, целият негов живот да бъде средство за натрупване на любов към Бога. И любимият човек, и семейството, и любовта към децата това също са средства. А след няколко дни пациентът правил медицински изследвания и те се оказвали чисти. Кореспондентите продължаваха да ме разпитват за причината за възникването на спин. Значи, вие смятате, че причината за спин е ревността. Обяснете ни тогава, защо от спи боледуват главно наркомани. Хомосексуалисти и проститутки. Хомосексуалистът вътрешно е един невероятно ревнив човек. Подсъзнателната агресия го е подтикнала към хомосексуализъм. Алкохолизмът и наркоманията са другите форми за блокиране на ревността. Най-често проститутка става тази жена, която ще умре, ако има само един любим човек. И проституирайки, тя не прилепва към чувството любов, насочено само към един човек. Спомнете си за Содом и Гомор. Катаклизмът тук е в резултат на деформацията на полевите структури. Тази деформация се явява едновременно като средство за деформация на по-фините нива на имунозащитните полета, а те от своя страна са следствие на емоционални деформации. Изкривяване в човешките души се получава тогава, когато човешките стойности се превръщат в самоцел и хората престават зад всичко това да виждат и обичат Бога и тогава възвръщането към Бога се случва чрез загубата на онова, към което е пристрастена душата на човека. Ако тогава това са били два различни града, днес се наблюдават аналогични процеси в мащабите на цялото човечество. За да не бъда голословен, обръщам се към кореспондентите. Помислете си за някакви хора, а аз ще назовавам причините аз възникналите болести при тях. Младият човек съсредоточено мисли и аз приемам информация, чрез неговото поле. Тук има захващане едновременно за две тенденции. От една страна абсолютизация на земната любов, а от друга съвършенството като самоцел, т.е. ревност плюс огромна гордост. Подсъзнателната агресия към жените при него е 1700 единици. Кореспондентът кимва в знак на съгласие. Вървим по-нататък. Гледам следващия. Странно от него не мога да приема информация не искам да хабя сили за изясняване на причините. По-лесно ми е да го попитам. Вие вършите нещо неправилно. Казвам. Какво се е случило? Аз си помислих за двама човека наведнъж, отговаря той. Навлизането в дълбочинните нива на човешките полета е много отговорно. Казвам му. Аз навлизам в полето с строги ограничения и некоректно изпълнената задача не ми позволява да приема информация. Отначало мисля за първия човек – а после за втория. Добре, това е жената, с която той живее. Гледам полетата им. Тук намирам само линията на ревността, прилепване към любимия. Следователно, и лекарствата ще дават по-голям ефект, тъй като подсъзнателната агресия е по-малка. Странно, вдига рамене кореспондентът. Първият, за когото си помислих, това е един образован човек, моряк а във втория случай си помислих за бездомниците, клошари, наркомани. Вашето очудване се обяснява с това, че се опитвате да свързвате болестите с нарушенията на етичните закони. Но човешката етика и божествената етика далеч не винаги съвпадат. Болестта се дава на първо място заради нарушаване на божествената етика. Човекът, дали е лауреат на Нобелова награда или бездомник, това не е от значение за заболяването му от спин. Главното е кои стойности наделяват – човешките или божествените. И често пъти високият интелект и свързаната с него гордост могат да влушат ситуацията. Но при вярна ориентация интелектът може да помогне за концентрацията на силите и като резултат да се стигне до по-дълбока и бърза промяна на човека в добра посока. Декарите фиксират един незначителен процент случаи, когато такива заболявания като хонорея, сифилис, Рак и спин са изчезвали безследно за няколко дни. В действителност, тези случаи са много повече. Ресурсите на човешката душа са безгранични, но те се разкриват само тогава, когато душата започва правилно да се ориентира в обкръжаващия я свят и неотлъчно. Да спазва висшия закон на Вселената, закона на любовта към Твореца, който ни е създал. Процесът на познание на развитието протича импулсивно човек налучква, определя стойности и взаимодействайки с тях, се развива. След това се отблъсква от тях и ги губи. За да се излезе на висшите нива, е необходимо да бъдат умъртвени всички земни желания. Това е принципът на източната философия. Изключвайки взаимодействието с обкръжаващия свят с помощта на физически и психически методи, човекът е економисвал енергия за контакти с по-висшите нива. Това е довеждало до физическите и психическите възможности. Пристрастеността към стойностите на обкръжаващия свят е пораждала болести. Преходът на по-високите стъпала е водел до тяхното излекуване. Но прилепването към висшите стъпала е била още по-опасна. Не са стигали силите, за да се издигнеш над тях. Затова е имало отказ от тях и възвръщане към първите стъпала на интересите на физическото тяло и към материалните стойности. Изтокът е раждал Запада, а Западът е раждал Изтока. По настоящем тези две тенденции трябва да се обединят и тъй като всяка една от тях по-отделно е изчерпана, тук са необходими познания върху духовните закони на развитието. Обяснете, неодавна ми каза един пациент, аз вярвам в Бога, разбрах, че любовта към Него е най-важното. Защо тогава имам неприятности и не оздравявам? Защото да променеш душата си? Това е доста мъчително занимание. Ако карате кола и след това рязко забиете в канавката, то както и да сте се молили на Бога, вие ще имате проблеми. Съществува понятие за физичните закони и вярата в Бога не изключва познанието им. Също така е необходимо да се знаят законите на духовното развитие за да промените душата чрез молитви, са нужни големи сили. Много от тях изтичат в общуването с другите хора за храна, за контрол над ситуацията. Което значи, че периодично трябва да се освобождаваме от всичко, за да се получи по-дълбок ефект от молитвата. Стремежът към Бога чрез натрупването на чувството любов трябва да бъде постоянно. А вие бихте ли могли да ми продиктувате думите на молитвата? Висшата молитва е без думи. Това е просто съхраняване и увеличаване на чувството любов в каквато и да е ситуация. Неодавна проведох сложен разговор с един пациент. Преди бреме аз започнах да го лекувам, но безрезултатно. В началото виждах деформация само на земно ниво и говорих за ревност. По-късно се оказа, че при него има мощно пристрастяване към духовното нравствеността, поредъчността, справедливостта, владеенето на ситуацията именно по тези точки са му нанасели удари цял живот. След това видях абсолютизацията му на любовта към хората. Той правеше всичко, което го съветвах, но нямаше никакъв ефект. Характерът му не се променише кардинално. Категоричното неприемане на обкръжаващата го действителност си оставаше същото. Разбирате ли? Обяснявам му. Не знам още към какво е прилепнала душата ви. Трябва да осъзнаете главното. Количеството любов в душата трябва да се увеличава, което значи, че претенциите ви трябва да изчезнат. Но всички мои обяснения се удряха в стена и аз не можех да разбера в какво точно е проблемът. Неодавна у мен се появи усещането за някакъв пробив и ето, че отново се срещнахме, съобщавам му, че при него има прилепване към основните базови стойности. Раждането на дете, творчеството, съзиданието. Тоест, всичко онова, което поражда ревност, а също така и съвършенството, водещо до голяма гордост. Той спокойно ме изслушва, а след това бавно и равно започва да говори. Вие ме лекувате вече година и половина. За този период състоянието ми не само, че не се подобри, а дори се влуши. Аз не вярвам във вашата система и в метода ви. Не се отнасям лошо към вас като към човек, но системата ви е един блъв измама. Аз вярвам в Бог, но защо трябва хиляди пъти да повтарям, че го обичам и че това е най-голямото щастие? И защо не бива да имам претенции към обкръжаващото ме? В тази държава човек не може да бъде щастлив. Тук властта е била в ръцете на идиоти или пък негодници. Тази държава винаги е задушавала и души до ден днешен най-извисените си умове, независимо от политическата система. Тонът му постепенно става по-спокоен към вас аз се отнасям добре, но за лечението нека да забравим. Той си отива, а аз се опитвам да разбера тази негова непримиримост, такова голяма при това. Отново и отново излизам на нивото на същата структура, която вече бях налучкал. Съвършенството. Но пациентът вече не ме слуша. За него целият свят е несъвършен. Раждащото се презрение в този случай се превръща в мощна програма за самоунищожение. Днес аз загубих, но и подобна ситуация учи на нещо. Само в книгата си мога да описвам детайлно стъпалата, по които се изкачваме към Бога. Моя работа е да ги измина. А пациентът трябва да види крайната точка и не е нужно да описвам подробно стъпалата, по които той ще тръгне. А аз се увлякох и започнах повече да обяснявам за стъпалата, отколкото за любовта, до която трябва да достигне човек. От Киев ми се обажда една жена, която вече е била веднъж при мен. След посещението си при вас усещам пареща болка в гърба. Тя се усилва. Не зная дали това е нормално. Гледам полето й. То не изглежда толкова зле, обаче внуците й и правнуците й са малко тежички. Какви бяха проблемите при вас? Имам тумор в главата, гърлото и гърдите. Синът ми също има сериозни проблеми с здравето. Гледам в детайли полевите структури. Пациентката работи добре със себе си. Но остава голямата си агресия към мъжете. Говорих ли ви за ревността? Да, говорихте. Работя над това. Моля се сутрин, през деня и нощта. Слушайте ме. Викам в слушалката. Трябва да се молите по 300 пъти в денонощието, защото в този момент цялата мръсотия излиза от душата ви. Само така за три дни ще я преодолеете. Вие ще я победите. Не си спомняйте дребните неща, те не са ви нужни. Спомнете си само няколко главни събития от живота си и полека ги преповтаряйте стотици пъти. И помнете: да се самообвинявате, това е самобичуване. За Бог виновни няма. Разбрахте ли ме? Погласа и усетих, че ме е разбрала. Преди два месеца, когато се готвех за заминаването си в Америка, бях в мъчително състояние. Колкото и да се стараех да премахвам прилепванията си. Толкова повече се появяваха нови и нови наподобявах локва, която колкото и да се очистваше от кълта, си оставаше все мръсна. Системата ми стигаше до задънена улица. А аз основно се пречиствах с покаяние. И тогава, в една от тези мъчителни минути, разбрах, че покаянието трябва да преминава в молитва, а молитвата в чувство за любов, което се излъчва и от нищо не зависи, т.е. локвата трябва да се превръща в извор. Но за да се уподобиш на извор, е нужен непрестанен приток на чиста вода, а това настъпва едва когато се устремяваш към Бога. Когато човек превръща в цел нещо друго, той става зависим от него. Такава зависимост поражда все по-голяма агресия, а след това и болест. Пред мен седят майка и дъщеря. Дъщерята е болна от рак, но не знае за това. На нея просто и е много тежко. Започвам да диагностицирам прилепване към земното има към духовното, има към любовта към хората, има към вярата в хората и обкръжаващия свят и Бога, има към божественото предопределение също. А също така откривам и ред други структури, чието имена дори не мога да назова. Чудовищно! Такова нещо ми се случва за пръв път. Разбирам, че да и се обясни това е невъзможно. А може би и не нужно да се дешифрират всичките степени. Бог е любов. Казва ми, и Бог от нищо не зависи, и вашата любов не би трябвало да зависи от нищо. С задна дата приемете всички загуби и унижения, така че това в никаква степен да не повлиява на силата на вашата любов. Казвам няколко изречения, после момичето излиза за 40 минути, и когато се връща, виждам, че полето е чисто. Разбирам, че понякога никакви обяснения не са необходими. Неодавна на приема една жена ми зададе интересен въпрос. Колкото повече се моля, толкова по-зле се отнасят към мен хората в работата ми. Това е точно така. Какво да правя по-нататък? Въпросът за мен бе абсолютно неочакван. Гледам какво става на фино ниво и виждам, че отношението на хората е реакция на нарастващото и високомерие и презрение в душата й. Към нещо си душата се е пристрастила. Още веднъж гледам полето и всичко се изяснява. Има сила, създаваща нашата Вселена, разрушаваща сила, стабилизираща сила. Ние усещаме стабилизацията като вяра в хората, висшата справедливост и вярата в Бога. Знаете ли, започвам да разказвам на жената, човешкият организъм се състои не само от кости, но и от мускули и от нервни тъкани. И ето, клетките на костните тъкани. Това са ортодоксалните догматици, клетките на нервната тъкан. Това са търсачите и авантюристите. Ритуалите, законите, обичаите, това е същата костна тъкан, без която човек не може да живее. Ритуалите и обичаите, това са патерици, и ако не можете да ходите без тях, вие не ще можете нито да станете, нито да тръгнете. Но ако сте се научили да ходите, те ще ви пречат. Вярата ни дава стабилност, и осигурява утрешния ден, но когато тя се превърне в самоцел, възниква презрението към онези, които са невярващи. Възниква страх от загуба на усещането за вяра и стабилност. Когато сте се молили, за вас молитвата е станала източник на здраве, благополучна съдба. Тя се е превърнала за вас в цел. Молитвата никога не може да бъде цел. Молитвата – това е средство за това да бъде изпитана и увеличена любовта в душата. Доколкото фразите, които вие произнасяте мислено, в по-голямата си част се отнасят към този свят, то висшата молитва е без думи. Това е непрекъснато съхранение и увеличаване на любовта в душата. Но тъй като това е твърде сложно, периодично човек си помага и със словесни молитви. Кажете, а какво е това любов към Бога, по-голяма от всичко останало в обикновения реален живот? Как мога да почувствам, че обичам Бога повече от всичко останало? Любовта към Бога, по-голяма от любовта към всичко съществуващо, в обикновения живот се проявява като вътрешна любов към обкръжаващия ни свят, без претенции към него. Неодавна консултирах млада жена, която от детството си е имала гинекологични проблеми, а наскоро са и се появили големи проблеми с здравето изобщо. Причината за възникването на болестите ви е много проста обяснявах и. Чрез любовта в нашата душа ние се съединяваме с Бога. Бог от нищо не зависи. Което значи, че ако чувството любов в душата ни не зависи от нищо, то ние сме здрави и щастливи. Всички човешки чувства, емоции и желания са свързани с обкръжаващия свят и зависят от него. Единствено чувството любов не зависи от нищо. Ако се опитваме да го поставяме в зависимост от нещо, това чувство намалява и ние започваме да боледуваме. И да умираме. Гинекологията, това е зоната на любовта, и ако вие боледувате от детството си, това означава, че сте боледували още в миналия си живот. Или сте поставили на колене своята любов пред някакви обстоятелства. Или сте си забранявали да обичате, изхождайки от някакви етични норми. Или не сте искали да раждате заради някакви си условия. Или с емоциите и поведението си сте убивали любовта от другия човек, обвинявайки го за всички ваши беди. Аз прочетох книгите ви и ще последвам любовта, независимо от каквито и да било пречки. Сега съм омъжена, но ако срещна друг човек, ще се постарая да запазя семейството си, без да потискам чувството на любов в себе си. И със сигурност знам едно. Ще обичам този, който също ще ме обича. Това вече е претенция, обяснявам ми. Вие просто превръщате повърхностната причина в дълбочинна. Усещането на Бога в душата – това е любов без претенции, без условия, без изисквания. Чрез Бога не може да се управлява и със собствената любов също. Това е едно от основните условия за запазване на здравето. Сега общувам с болен от рак, при когото болестта се е задълбочила много. Той е твърде блед, има измъчен вид. Дори и химиотерапията не му помага. Той не би могъл да издържи дългите обяснения, няма сили. Трябва максимално да концентрирам информацията си, която искам да му предам. Традиционната медицина не помага, защото той е предал много на децата си и внуците си. В полетата на децата му присъстват характерните деформации, които само след няколко години могат да доведат до сериозни болести и смърт. Човек често пъти, като преосмисли и разбере много неща, започва да мисли, че вече се е пречистил, но това е само една иллюзия чисто повърхностен слой на съзнанието. С течение на бремето това прониква в душата. Но ако са омърсени и душите на потомците, едно обикновенно преосмислене е малко. Тук като правило с задна дата трябва отново да се прегледа целият живот не сто пъти, а дори хиляди пъти, за да се промени стойностната система на ниво рефлекси. Започвам бавно да описвам ситуацията на пациента. Вие сега наподобявате една пресъхваща локва, в която почти не се стича вода, а всичко бистро изтича. Водата от локвата изтича към децата ви и към бъдещите ви внуци, защото вие без да искате сте ги лишили от всички запаси. Отначало трябва да се изчисти локвата от кълта, а след това да увеличите количеството вода с нея, след което от локва трябва да се превърнете в извор. За да обичаме обкръжаващия ни свят, взаимодействайки с него, за да бъдем щастливи, ние трябва постоянно да получаваме порции любов и енергия, а тях получаваме, когато се обръщаме към Бога. Ако обичаме Бог повече от всичко друго, Той се явява за нас най-висшата цел и ние получаваме повече, отколкото изразходваме. Ако започнем да обичаме нещо повече от Бога, душата ни става зависима от нещото и тогава чувството любов угасва и се появяват претенции. След това количеството любов намалява, появява се агресия, а оттам и болестите и нещастията. Когато количеството любов намалява, то за да продължим да съществуваме, ние трябва от някъде да си го набавяме. Набавяме го от потомците и от бъдещите животи. А колкото по-силна е зависимостта ни от каквито и да било човешки ценности, дори те да са най-светите, толкова по-бързо душата ни се опустошава и тогава ние не сме в състояние да даряваме нашите потомци с любов, а и ми отнемаме. Душата ни притежава определен обем в повърхностните слоеве и избухването на агресията, опустошаваща душата ни, в зависимост от дълбочината й, може да се разпростре върху все по-далечните поколения на човека. Колкото дълбоко сме изпили душите на потомците си, толкова по-тежко ще боледуваме. А значи колкото повече сме изпълнили душата си с любов, и сме предали запасите и на нашите потомци, толкова по-бързо ще оздравяваме. Ние остаряваме и умираме, за да предадем всички човешки стойности. След смърта и преди зачатието, колкото повече човек се приближава до Бога, толкова по-голяма порция любов и сила той получава всеки път. Тази порция е до толкова голяма, доколкото на човек е позволено да изпита яркостта и красотата на усещанията. Не винаги обаче тази порция е достатъчна и тогава настъпва отново необходимост от засилване на връзката с Бога. В ежедневния живот това ни се дава чрез неприятностите, нещастията, болестите, накърняването на всички човешки чувства. Особено силна дестабилизация на човешките стойности протича преди зачатие на дете и колкото по-малко претенции човек има към околния свят и към себе си, толкова по-бързо ще се осъществят контактите и толкова по-здрави ще бъдат потомците. За това е необходимо животът да се изживява стотици и стотици пъти отново и в ситуациите, когато са възниквали претенциите, да изпитваме щастие и любов. На душата ви ще бъде трудно да се отдели от онези стойности, с които дълги години сте я привързвали към живота. Представете си, че след седмица ще умрете, че нямате никакви шансове да оздравеете започнете лека по лека да се прощава те с всичко, което ви е скъпо, не само в настоящия, но и в бъдещия ви живот. Това е решението свише и вашата воля вече нищо не означава. Изключете се от общуването с околния свят и когато след това в молитвата си повтаряте, че за вас и вашите потомци висшето щастие е любовта към Бога, душата ви бързо ще повярва в това. Как да убедя децата си, че трябва да вярват в Бога? Че трябва да го обичат? Питаме една жена. Вярата периодично също трябва да се разрушава. На първо място трябва да научите децата да не посягат на чувството любов в душата си и на любовта в душите на другите хора. Важното е да им дадем да почувстват, че нашата логика и всичките ни представи за света, колкото и съвършени да ни се струват, винаги ще претърпяват крах пред божествената логика, винаги ще бъдат част, а не цяло. В педагогията има три момента. Първото е това, което децата не чуват и на което плюят. Второто е онова, на което те обръщат внимание. Това са нашите постъпки. И третото е това, как самите те постъпват, а то е онова, което ние сме правили и чувствали преди в дълбочините на нашата душа. Така че педагогията започва от родителите. Кажете, питаме пациент, ако всички хора, както е казано в Библията, изграждат храм в душата си, а не наоколо, може би религиите скоро ще престанат да бъдат необходими. А вие ми кажете, добре ли сте запознат с нашето законодателство? Горе-долу, вдига рамене пациентът ми. Но ако ви е необходимо да решите сериозен? Въпрос, нали няма да го решавате самостоятелно? Вие със сигурност ще се обърнете към юрист. Свещениците, това са също специалисти в духовната и нравствената област. Сега разбирам. Усмихва се той. Въпреки всичко нищо не е абсолютно, а и сред специалистите има фалшиви, които не дават нищо. Понякога при любителя се открива талант, който е от Бога. Но която и да е религията, без вътрешен запас, тя се изражда. Колкото по-надалеч отиваме в развитието си, толкова по-силно ще виждаме тази връзка. Вие казвате, че при мен подсъзнателната агресия е 400 единици. Питаме една жена, дошла на приема ми. Да, Отговарям. При вас има силна деформация на полето в областта на главата. Остават ви година-две. Агресията ви е насочена към вас самата. А по-нататък ви очаква или ослепяване, или тежък инсулт, или множествена склероза. Продължавам да изучавам полето ви, но във вашето положение главата ви едва ли ще издържи. Съдейки по динамиката на полетата, програмата ви за самоунищожение след време ще слезе в областта на бъбреците. И в резултат на това, или рак, или пълен разпад на бъбречните функции. Жената внимателно ме гледа, но нали аз внимателно прочетох първата и втората ви книга, и въпреки това, вие не ми давате никакви шансове. Тогава в какво е проблемът? Гледам я в миналото и съпоставям миналото и състояние със сегашното. Вътрешно, вие винаги сте се стремили към Бога, въпреки че не винаги сте намирали най-верния път старали сте се да възпитавате у себе си духовност и добродушие и поради това досега сте жива и здрава, независимо от силната деформация на полетата. Дава ви се отсрочка, която повишава шансовете ви да оцелеете. Преди да прочетете книгите ми, душата ви е била пристрастена към благополучната съдба, към усещането за особеното ви предназначение, към съвършенството, към любовта към хората, към раждането на дете, съзиданието. Сега при вас има само едно прилепване. Съзидание. Раждане на дете. Но то е твърде силно. Вие нямате деца и сте съжалявали за това. Когато е било накърнявано чувството ви на любов и доверие. Вие сте се сърдили на съдбата и не сте искали да живеете. Когато се е разрушавало не само настоящото, но и бъдещото щастие. Вие сте постъпвали по същия начин. От бъдещето също не може да се зависи. Ако се сърдите на себе си, това е програма за самоунищожение. Ако се сърдите на себе си, ситуацията и съдбата си, тази програма е била 10 пъти по-силна, а това, което в живота ви се е струвало като някакви завишени претенции към вас самата, в действителност е било обида към съдбата. А съжаляването за миналото е наистина претенция към Бога. Вървете и отново преглеждайте своя живот, а след час е лате, за да видим какво се е получило. Когато жената се върна след час, аз бях приятно изненадан. Полето й беше съвършено чисто. Неочаквано добри резултати, казва ми. Знаете ли, аз не се молих през този час, а просто вървях и си мислех. А след това нещо в мен рязко се промени, призна тя. Поздравявам ви, казах и, но има още един сериозен проблем. Това, че полето ви се е пречистило, все още не означава, че няма да се разболеете. Да го кажем така, ситуацията значително се е подобрила. Но над вас правя кръг с пръст и виждам тъмно петно. Това са голяма група хора в Северна Русия, повече от един милион човека. Вашата неправилна ориентация, агресията ви се е отразила на състоянието им. Колкото повече напредват човекът в духовното си развитие, толкова по-голямо количество хора интуитивно или съзнателно и да го следват и с неговите плюсове те получават и минусите му. Това са вашите духовни деца, независимо, че сега вие не живеете в Русия. Така че, когато пречиствате душата си, не забравяйте за тях. Най-тежките болести, които продължават не само през един живот, често се обясняват с нанасенето на вреда не само на физическите, но и на духовните потомци. Получава се следното. Колкото повече добро аз върша на хората, толкова по-опасно е то за мен и за тях. Разбира се, това е не само голяма опасност, но и голяма отговорност. Защото колкото по-близо сме до Бога, толкова по-високо е нивото на нашето развитие и толкова по-голямо е щастието и наслаждението, което изпитваме. Следователно, толкова по-голяма болка изпитваме и при загубата му. Затова, преди да се даде на човека щастие, на него отначало му се дава да усети болката, и колкото по-голяма болка човек може да издържи, съхранявайки Бога в душата си, толкова повече щастие той може да получи. Ето, вижте, показвам с палците разстоянието. В материалните ценности има определена порция любов. В духовните също. Разтварям пръстите. Тя е много повече. В Вселената, в любовта към нея и към хората. Още по-голяма. В съвършенството, в творчеството в съзиданието, в раждането на дете. Още повече. И така нататък. И колкото по-значима е тази любов, толкова по-голямо е изкушението тази порция да се превърне в цел, забравяйки за безкрайното за Бога. Ето защо не на всеки е позволено да изпита висшите моменти на любовта, творчеството и съвършенството. Той не е в състояние да се издигне над тях и да понесе после загубата им. Ако ние зависим от тях – няма да се умеем да понесем тяхната загуба. Затова, за да се издигнем над тях и да издържим болката, трябва веднъж и завинаги да разберем, че любовта към Бога е най-висшата от всички човешки стойности. И не само да го разберем, но и да го почувстваме. Ако на човек не му достига цели да се издигне, то тогава, за да оцелее, той се отрича от всичко свято. И колкото и да е странно, в някакъв период от време, той се издига много по-близо до Бога, отколкото по-рано. Ние неизбежно отиваме към все по-голямо количество щастие и любов, но всеки път трябва да го знаем, това е само средство. Кажете, а болката в душата, това признак на прилепване към човешки стойности ли е? Нищо подобно. Това е признак на висока чувствителност, свързана с притежаването на висшите човешки стойности. Признакът на прилепването това е нежеланието и неумението да се понесе болката при загуба и унижението на стойностите. Тя е вътрешната ни агресия в отговор на травмиращата ситуация. Добре, висшата цел е любовта към Бог, казва жената. Но нима за да живея, аз трябва да превръщам в цел печеленето на пари, развитието на способностите, желанието да се помогне на хората. Как ще бъде с всичко това? Ето, представете си. Вие излизате от къщи и влизате в магазина. За известно време това е цел. Когато я реализирате, тя си отива. Вие се връщате в къщи, кръкът ви е на стъпалото. В дадения момент това е цел. Като вдигнете поглед, ще видите стълбишната площадка. Тя също е цел, но твърде висока. Но ако тя се абсолютизира, вие ще пренощувате на площадката. Вие не виждате вратата на апартамента си, но се стремите към нея, за да я отворите и да влезете в дома си. Така всеки човек, който не вижда Бога, трябва да се стреми да се завърне при Него, съхранявайки при това приоритета на целта. Но това завръщане не изглежда така, както си го представяме. Ние сме произлезли от Бога и носим част от Него в душата си. И чрез тази част се обединяваме с Него. Възвръщането към Бога. Това е увеличение на тази вечна частица в душата. Чуй! обърнаха се сътрудниците ми към мен. Тук има интересен случай. Обажда се едно момче. То не спи вече цяла година. Периодично излиза от тялото си. Вижда се отстрани. Има усещането, че живее в някакъв нереален свят. На другия ден младежът ми се обажда и аз общувам с него. Въпреки, че на пръв поглед ситуацията е необикновена, всичко се обяснява по един обикновен начин – за него творчеството, раждането на дете, съзиданието са станали висша цел. Тази ориентация поражда обида към целия свят, осъждане, ревност, обида към себе си и нежелание за живот. И като плюс към всичко това е една абсолютизация на съвършенството, която води до повишена гордост, желание да натрапиш волята си на другите и така нататък на него вече са му предопределени хармонични деца и често в подобни случаи се получава блокировка под формата на тежка болест или нещастие, което може да попречи на появата на децата на бял свят. И за това унижението на човешките стойности става с подпомагане. Рязкото притъпяване на чувствата, усещането за иллюзорността на околния свят, намаляването на емоционалните контакти, нестабилната психика на родителите, често пъти свидетелстват за това, че тяхното дете е необикновено и че първата помощ за него ще бъде работата на родителите върху себе си. Обажда ми се мой познат от Америка. Синът ми е в реанимацията. Лежи на системи и състоянието му е много тежко. Лекарите не могат да поставят някаква диагноза. Вчера му казахме, че в семейството ще се появи още едно дете, че майка му е бременна. Може би това е причината за влушаване на здравето му. Прав сте! отговарям. От майка си той е наследил абсолютизация на любовта към хората, абсолютизация на раждането на дете. За него любимият човек е абсолютна стойност и той панически се страхува да го загуби. Такова дете се страхува да остане само, страхува се от изненадваща ситуация, изпитва ужас от това, че може да умре. И винаги ще бъде ревниво и обидчиво. От вас е наследил желанието за съвършенство, Желанието за контрол над ситуацията, удачната съдба, т.е. реализацията на планове и желания, които да превърне в самоцел. Затова той не иска и не може да понесе травмиращата ситуация. Когато си надви е разбрал, че в семейството ще се появи още едно дете, при него е избухнала агресия към този, който неволно би могъл да му открадне любовта. За него територията на любовта е абсолютна стойност и той не ще допусне никого върху нея. Избухването на агресията се е преобърнала в програма на самоунищожение. Сега се разрушава имунната система на момчето. Това едновременно дава отражение върху всичките органи и за това лекарите не могат да поставят диагноза. С течение на времето това състояние може да премине в тежко заболяване и поражението на органите ще се определя от характера и възприятието на света от момчето. Ако агресията се е проявила като обида към съдбата, той ще боледува често от възпаление на белите дробове, гастрит, а при по-силна агресия – рак на стомаха или на белите дробове. Доколкото тук вече работи една програма за самоунищожение, без да е имало блокировка чрез намаляване на слуха, може да се появи тежко поражение на чревния тракт или на пикочно-половата система. Кажете, може ли да се направи нещо в тази ситуация? Разбира се, че може. Жена ви трябва да премахне всичките си претенции към тези, които са накърнявали чувството и на любов и доверие. Да се моли за това от душата на сина й и потомците да изчезнат обидите към другите хора, към себе си, и любовта към Бога да се превърне в най-висшето щастие за нея и потомците й. А вие трябва да благодарите на Бога за всички неудачи, оскърбления и унижения – за несправедливото отношение от страна на другите хора и на съдбата. От днешния ден се учите да се унижавате и да отстъпвате. И в молитвата си повтаряйте, че всички човешки стойности, на първо място властта, могъществото, съвършенството, за вас ще бъдат само средства, а любовта към Бога цел. Може ли още един въпрос? Да! Синът ми е осиновено дете. Има ли това някакво значение? Практически никакво. Първо, той е бил ваш син в по-предишен живот. Второ, идентичността на полетата с физическия му баща при него е 7%, при вас повече от 80%. Трето, за да не приеме детето вашата карма, по-често му напомняйте, че трябва да обича Бога повече, отколкото майка си и баща си. Защо домашните животни приемат кармата на стопаните си, а след това боледуват и умират, защото те зависят от стопанина си. Получават храната си от него, и стопанинът се превръща в цел за тях. Колкото повече поставяте детето в зависимост от себе си, толкова повече мръсотия то ще приема и толкова по-нещастно ще бъде, но още по-жестоко за това ще заплатите вие. Ако при сина ви има усещане, че той получава всичко от Бога, дори и чрез родителите си, тогава неговата сигурност в сложните ситуации ще се разпространява и върху вас. На другия ден, моят познат се обади отново. Вчера бях в болницата при детето. Лекарите казаха, че нищо не разбират, но че детето е абсолютно здраво. Системите и лекарствата не са необходими. Единственото, от което той има нужда, е да го прибера у дома. Прегледах полето на момчето, то действително беше нормално, но това бе един пресен случай, който можеше лесно да се поправи. Изоставените случаи, когато душата е разделена от ревност и нежелание да се живее, се лекуват доста тежко. Въпреки че понякога за час човек може да промени отношението си към света и да оздравее за броени часове или дни. Един познат купуваше апартамент. Веднъж една вечер аз се отбих при него в работата му. Той имаше доста огрижен вид. Знаеш ли, намерих апартамент, при това много хубав. Утре и да се разбере дали ще ми го продадат или не освен мен, има и други купувачи. Дори вдигнах кръвно, призна ми той. С това си отношение към нещата ти можеш да загубиш не само апартамента, но и здравето си. Там, горе, вече всичко е решено. Ако ти е съдено да го купиш, ще го купиш. Изживяванията тук са безсмислени и вредни. Ако не ти е съдено да купиш апартамента, няма да го имаш, каквито и подвизи да си извършил. А ако все пак го получиш, ще ти бъде отнето здравето или животът. На следващия ден, в 9 часа сутринта на моя приятел се обадили и съобщили, че друг купува апартамента. Той получил силен стрес, но след 10 минути си спомнил думите ми. Освободил се от претенциите и недоволството си и веднага се успокоил. След 3 часа се обадили отново и му казали, че купувачът се отказал, и той може да отиде и да капарира апартамента. Срещнах се с приятеля си същия ден и той с усмивка ми разказа всичко, превръщайки го в весела комедия. Прегледах полето му и бавно му казах: Тук има елемент не само на комедия, но и на трагедия. Сега подсъзнателната ти агресия е достигнала до 300 единици. Смъртоносните единици за теб са 180. След година и половина можеш да развиеш рак на десния бял дроп. Ти си се обидил силно на съдбата на себе си и на ситуацията. За 10 минути ти си внедрил в себе си такава програма за самоунищожение, която след време би се обърнала или в тежко заболяване, или в пълен провал на сидбата. Още един случай. Пътувах с мой познат по пътя от Хайфа до Телавив. Беше вечер. Пътят беше прав, пред нас почти нямаше коли, в дясното платно колите се движиха с 60-80 км в час, а в лявото, с 90-100 км в час. Доближихме кола, движеща се в лявото платно с неголяма скорост. Започнахме да даваме сигнал с клаксона на водача да отстъпи в дясно, но той не реагираше. След няколко минути моят спътник започна да освирепява. «Остави го», казах му. «Здравето е по-скъпо. Да го задминем от дясно». Зад нас обаче вече се бе образувала колона. Ние постепенно задминахме колата и видяхме, че зад вулана беше жена. В същото време зад нейната кола отзад се приближи един микробус и почна да дава сигнали по същия начин. Реакцията й беше същата. Шофьорът на микробуса я задмина и практически спря пред нея. За да не се блъсне, тя би трябвало да премине в другото платно. Но и това не стана. Жената намали значително скоростта, но така и не мина в другото платно подкарахме напред, оставяйки след себе си сигнализиращата и мигаща колона от кули. Там, съдейки по всичко, бе започнала разправия. Погледнах какво е било полето на жената до преди описаната по-горе ситуация. Полето й бе деформирано от амбиции и от гордост, от съвършенство и благополучна съдба. Всичко бе ясно. Всички бяха неправи, а тя правата. Всички негодници, а тя светица. Преди ситуацията подсъзнателната и агресия е била 100 единици. Смъртоносното ниво за нея бе 180 единици. След ситуацията в душата й избухна агресия. Към хората, която тя смяташе, че несправедливо са я унизили и обидили. Подсъзнателната и агресия се повиши няколко пъти, и най-опасното бе, че се получи едно изхвърляне на агресията и към душите на децата и внуците й. Ако тази жена дори напълно промени отношението си към ситуацията и премахне претенциите си, това ще облегчи състоянието и само с 20%. А енергетиката на гърлото и гениталиите й бе пострадала значително. След известно време, забравила за тази история, тя ще отиде при лекар и ще започне дълъг и мъчителен процес на лечение. Съобщих своята прогноза на спътника си. Той е по-любопитства. Една моя позната има рак на гърдата би ли могъл да ми кажеш причината за това? Обикновенно това се получава от обиди, свързани с любовта. Отговорих. А тук има чисто земен момент. Постоянно парично недоволство, недоволство от материалното положение, от ситуацията. Абсолютно вярно, потвърди той. Мъжът ти печели добре, купи къща, но тя постоянно е недоволна от всичко. Когато човек кара кола и нарушава правилата на движение, той може да се блъсне в нещо и да разруши съдбата си. Понякога в живота ние се сблъскваме с чувствата. Само, че тези трагедии протичат незабелязано, а последствията идват по-късно. Ако човек не познава духовните закони, то той се оподобява на този, който кара кола, без да познава законите за движение по пътищата. Дори и този, който не познава тези правила. Но пази любовта в душата си, интуитивно ще се държи по същия начин, както и онзи, който ги познава. Любовта и добродушието, дори и в случаите на непознаване на духовните закони, ни позволяват да оцелеем по пътя, наречен живот. Една жена ми разказа за дъщеря си, загинала преди 15 години. Чувствам, че не мога да я забравя. Тя сякаш винаги е до мен, и от това ми е много тежко. Гледам къде е причината. Жената е предала на дъщеря си абсолютизация на любовта към хората и към света. Това бреме за душата измъчва също и момичето. Искам с общи думи да обясня това на майката, но внезапно силна болка пронизва слепоочието ми. Душата на детето иска да ми предаде някаква информация. Кажи, че когато е била бременна с мен, тя искала да умре. Връщам се назад в бремето и виждам мощна програма за самоунищожение в петия – Шестия и осмия месец на бременността. Тя е била предизвикана от обиди към съпруга. Не сте искали да живеете по време на втората половина на бременността си. Не, нямаше такова нещо. А обиждали ли сте се на съпруга си? Да, при това много силно. В този период той пиеше. Ето какво външните прояви на обидите към съпруга ви отвътре се проявяват като нежелание за живот. А тази програма, усилена в душата на дъщеряви, е довела до смъртта й. При това сте предали подобни емоции и на другите си деца. Да, кимва тя. Второто ми дете бе блъснато от кола и по чудо остана живо. Пречиствайте душата си, обръщам се към жената. И се молете за потомците, за родените, за неродените и за починалите. Между другото, на дъщеряви след няколко години и предстои прераждане и бъдещите и здравословни проблеми след прераждането и ще се отразят и на вас. Колкото повече пречиствате душата на дъщеря си, преглеждайки отново и отново целия си живот, като вместо обиди изпитвате любов, толкова по-леко ще и бъде да се подготви за прераждането си и появяването си на белия свят. Втората ви книга остави у мен тягостно чувство. Оплаква се една пациентка. Усещане за безисходица. Нима, целият живот трябва да премине в покаяние. Невъзможно е нормалният човек да изживее живота си без обиди, както и да ги заглушава в себе си. Аз вече простих на всички, а вие казвате, че все пак тая много обиди в себе си. Аз виждам онова, което вие не виждате, отговаря ми. И повярвайте ми, много по-сложно е да пречистим душата, отколкото съзнанието. Кой казва, че не трябва да се обиждаме? Именно обидата не бива да се потиска. Каквато и обида да съществува отвън, отвътре вие трябва да чувствате любов. В дълбочините на човешката душа у всеки присъства Бог и ние трябва винаги да го обичаме. А покаянието това е само първата стъпка. Пресъхналото езеро най-напред трябва да бъде изчистено от кълта, а после да се напълни с чиста вода. А вие мислите единствено за кълта. Така не може. Добре? тогава кажете как да живея без претенции към околните, ако претенциите ми непрестанно се пораждат. Първо, трябва постоянно да убеждавате душата си с мисли, думи и емоции, че любовта към Бога е висшето щастие. Ако 90 пъти кажете да, а само веднъж не, тогава всичко трябва да започне от начало. А сега за претенциите. Преди претенцията се появява страх от загуба на нещо. Бог бди над всеки и поведението на човека трябва да го приближава към Бога, независимо дали това ви се харесва или не. Опитайте се да живеете с усещането, че най-близкият ви човек може всеки миг да ви предаде, накърни, да се скара с вас или да умре. В началото ще бъде тежко, но след това ще остане само любовта, а претенциите ще изчезнат. На млад човек на приема си обяснявам, че комплексът му за малоценност е в резултат на вътрешния му комплекс за пълноценност. Душата му е прилепнала към съвършенството, към умението да се управлява съдбата, към прекаленото вътрешно високомерие и презрение към хората. И за това хората го унижават и съдбата му не се подрежда. А може ли, освен да се моля, да постя и да гладувам? Разбира се изключването от ритъма на общуване, специалното дишане и ограниченото хранене помагат. След време младият човек се появи отново и започна да разказва. Щом започнах да гладувам, рязко се подобриха памета и способностите ми. Разбрах, че прилепването ми е намаляло и ми стана по-добре. Заваляха предложения за добра работа. Подмладих се с 6-8 години. След известно време престанах да гладувам. Предложенията за работа изчезнаха веднага и отношението на околните към мен от неутрално отново се превърна в презрително. Забелязах нещо любопитно. Започнах вътрешно да презирам съседа си. След половин час той влезе за малко в стаята ми и ми направи грандиозен скандал по съвсем незначителен повод. Оказва се, че презрението се появява преди да ни унизят. А след унижението, то или изчезва, или се засилва, Разрушавайки характера или пък здравето на човека. И така, продължи младият човек, минавам към най-главното. Трябваше да си намеря работа и реших отново да погладувам. Този път всичко беше различно. Първо, никой не ми се обади за работа и никой нищо не ми предложи. Второ, започнаха физически болки. Трето, аз остарях с 10 години. Когато моите познати ме видяха, останаха поразени разбрах, че съм нарушил нещо твърде сериозно. Гледам полето му преди и след гладуването му и започвам да разбирам коя е причината. На лице е била абсолютизация на съвършенството и благополучната съдба. По време на първото гладуване и едното, и другото са били блокирани. Второто гладуване е премахнало прилепването към съвършенството, но пък се е засилила абсолютизацията на благополучната съдба. На това му се казва да натикаш цялата кална вътре. На този принцип действат повечето лекарства. В първия случай гладуването е било стъпало към Бога, във втория, стъпка към личното благополучие. Ето защо в световните религии се препоръчва да се молим по време на пост. Но ако човек се моли само за това да оздравее, тогава целта на молитвата е комфортът на физическото тяло, а не единението с Бога. Чрез чувството на увеличаващата се любов в душата. А истината е, че молитвата може да помогне на този, който разбира, че чрез молитвата и съхранението на любовта в душата човек придобива висше щастие, независимо от това дали човекът е здрав или не. От Нижни Новгород звъни пациент, който има психически проблеми. Изобщо не ми стана по-добре, дори се влушавам. Казах ви, че при вас има прилепване към способностите и интелекта. Казвал ли съм, че това е повърхностният слой, а в основата му лежи прилепване към съвършенството? Да, говорихте за това. Прилепването към съвършенството във вашия случай не само, че не се е изчистило, но дори се е засилило. Вие не работите над себе си. Честно казано, сега не ми е до това, отговаря пациентът. По-добре ми кажете, ще се промени ли финансовото положение. Нашата малка фирма е пред фалит, а много от нещата зависят от мен. За мен сега това е най-важното. Кажете какво трябва да се направи, за да се оправи финансовото положение. Плюя на финансовите ви проблеми, отговарям рязко. За мен сега главното е да спася живота ви. Полевите ви структури са деформирани до смъртоносна степен. Ако продължавате да преживявате така за парите, вие ще умрете. Пристрастеността ви към тях е такава, че трябва да бъдете унизен във всичко. За вас паричното благополучие е преди всичко доказателство за съвършенството ви. Когато започвате да съжалявате, да се боите, да сте унил, т.е. има вътрешно нежелание да живеете, това означава нежелание да се приеме унизяването на съвършенството. Парите трябва да се печелят, но да се мисли непрестанно за тях не бива. В момента вас ви лекува безпаричието. Не се умеете ли да приемете това, ще се лекувате чрез психически разстройства. Ако продължите да се разстройвате, ще умрете. Разбрахте ли ме? Разбрах, отговаря пациентът, съдейки по полето му. Той действително ме е разбрал и аз вече съм спокоен за него. Имах любопитен случай на приема си в Израел. Един мъж се обърна към мен с няколко свои проблеми. На физическо ниво нямаше нищо особено, но когато погледнах кърмичната структура, вътрешно ахнах в полето му като на веришка бяха нанизани бъдещи смърти. Подсъзнателната агресия бе няколко хиляди единици. При подобна агресия виждам неизлечимо болен или умиращ човек. Програмата бе толкова мащабна, че тя все още не бе успяла да разруши физиката, но прогнозирах излизането и на повърхността след пет години, когато вече ще бъде късно. Имате огромна агресия към европейския народ, осъждате го и го презирате. Пациентът бе изумен. Извинете ме, но вие сте абсолютно неправ. Аз самият съм еврейк емигрант, живея тук не от година и всичко тук ми харесва. Гледам отново полето и отново констатирам силна агресия у него към големи групи хора. Вероятно, агресията е следствие. Трябва да се види какво има зад нея. Концентрирам се и преминавам през кърмичните слоеве. Картината се изяснява. Преди време е имало презрение и осъждане на големи групи хора в Германия и Съветския съюз. Пациентът продължава да се чуди. Аз никога никого не съм презирал, с изключение на фашизма, но фашизмът е разновидност на социализма. Вероятно в някои моменти сте изпитвал презрение и към социализма. Мъжът започва бавно да се променя. Да, имаше такова нещо. Всичко се изясни. Сега накратко и да обясня цялата схема. Казвам му. Ако аз превръщам някого в комир и му се моля, превръщайки го в цел, душата ми се сраства с него и най-малкото неправилно поведение предизвиква остра болка, обида или осъждане. Всичко това се натрупва. И в крайна сметка душата и съзнанието се отвръщат от комира и започват да го презират. Всяка агресия ни пристрастява към нещо си. Колкото по-силно една жена презира и осъжда тези, които са обидили мъжа и – толкова повече тя го превръща в комир, а в края на краищата ще започне да се обижда и на него самия. Дълги години в душата си вие сте осъждали фашистите, комунистите. И за това еврейският народ се е превърнал във ваш абсолютен комир. Вие не подозирате нищо, но в душата ви растат вече претенции и към собствения ви народ. Това би могло и да не изплува на повърхността на съзнанието ви, но след време рискувате да се разболеете неизлечимо тежко. За да не изпитвате вътрешна ненавист към народа си, не трябва да презирате другите народи. Тогава как да се отнасям към фашизма? Вие сте презирали фашистите. Но всеки фашист е проводник на конкретна идеология. В основата на тази идеология лежат определени идеи. Фашистската идеология е допускала възможността един човек да бъде щастлив за сметка на друг. За да бъдат всички щастливи, трябва да бъде унищожена голяма част хора, които пречат за постигането на това щастие. Висшата цел и смисълът на живота да осигурим земния рай. Но тези идеи са съществували много отдавна, спомнете си Древна Спарта. Те съществуват и сега. Променят се само техните носители. Периодично ще се появяват големи групи хора, които ще мислят, че главното условие за постигане на щастие това е унищожаването на друго я, че мислещите и че идеята за щастие може да бъде постигната по какъвто и да било начин. Ами човечеството, което по-рано е абсолютизирало земните стойности, а днес абсолютизира духовността. Ами войните заради идеите, които са били по-жестоки дори и от онези за парченцето хляб. Но всичко е отредено от Бога и човечеството не е случайно се е оказало в тази ситуация духовното ниво на човечеството се е повишило и се е приближило до онова стъпало, което може да бъде преодоляно единствено, чрез все по-голяма любов към Бога. В този случай любовта спасява всичко, а претенциите ги погубват. Помните ли притчата за онзи град, който Бог унищожил заради грешните му жители? Но ако там е имало поне няколко светеца, той би пощадил града. Всяка група хора има своите духовни лидери, които сами не подозират за това. А ако светите хора започнат да презират и осъждат, тогава шансовете на тези групи хора, свързани с тях, рязко намаляват. Днес вътрешното състояние на всеки един човек може да повлияе върху съдбата на цялото човечество. Това равенство и братство, за което сме мечтали, ще настъпи много бързо. Днес дори само един човек може да унищожи големи групи хора. Скоро ще настъпи времето, когато само един човек ще може да унищожи цялото човечество. И за да оцелеем, ще се наложи да си припомним такива неща като полумитичната днес педагогика, възпитанието на нравствеността и любов от децата. Седя в малка стаичка и приемам хора. На масичката пред мен лежат листове хартия. От дясно на малката буретка са поставени няколко пакета с сокове. Отляво е прозорецът, през него се вижда дълга плажна ивица, огрята от слънце, а по-нататък до хоризонта, средиземно море. Мястото се нарича Батям. Гледам пациента пред мен и размишлявам върху това, че тук в Израел аз открих още едно важно звено. И така, има Вселена, която съдържа три системи от стойности – земните, свързани с материята, духовните, свързани с пространството – и любов към хората и към света, свързана с времето. Съществува сила, която създава нашата Вселена. В усещанията ни това са съзиданието, творчеството, раждането на дете. Съществува и сила, която разрушава нашата Вселена. В усещанията ни това са властта, могъществото, съвършенството. Съществува също така и стабилизираща сила, която ние възприемаме като вяра е хората в обкръжаващия ни свят, вяра в Бога. Мислех, че в тези три съставни системи вече отсъстват пространството, времето и материята. Но после разбрах, че ги има, но там те са съвършено различни. Неодавна аз открих нова структура. Стотици пъти се опитвах да пресметна какво точно е това, да го приложа в ситуациите на пациентите и малко по малко започна да се оформя един нов модел. Нареко го, биеше божествено предназначение. В него влизаха всички гореспоменати структури, но приоритетът бе на страната на тази, която наричам могъщество и съвършенство. След това открих аналогична структура, чийто приоритет бе съзиданието, раждането на дете, т.е. получиха се като че ли две противоположности. Едната – всичко съзидаващата, другата – управляващата във всичко. Логично би трябвало да има и трета – възвръщащата към Бога, но нея аз не можах да открия. Преди отпътуването ми за Израел се обади един познат. Слушай, не би ли могъл да погледнеш полето ми? Дъщеря ми се разболя. Заминах при нея. Върху заледения път колата ми рязко се завъртя и неочаквано ме изхвърли в отсрещното платно. Как останах жив и дори колата не се повреди аз и до сега не мога да проумея. При дъщеря ти има прилепване към това, което аз наричам божествено предназначение към някаква особена съдба и вътрешно високомерие, свързано с усещането и за нейната изключителност. Това се лекува с разрушаване на съдбата. При теб има аналогична програма. Ти си пътувал към дъщеря си, мислил си за нея и е започнал един резонанс на програмите, а теб те е спасило това, че ти си се оправил с вътрешното си високомерие към хората и не си се обиждал особено силно на съдбата. В противен случай би могло да бъде по-лошото. У израелския народ аз виждам две мощни прилепвания. Първата това е абсолютизацията на неговото предназначение, на неговата съдба. Абсолютизацията на любовта към света, към съзиданието се лекуват с жестоко и несправедливо отношение от страна на обкръжаващия свят. Абсолютизацията на висшето предназначение се лекува с разрушаване на съдбата и чрез съдбовни удари. Неумението да запазим любовта, когато се унизяват тези висши стойности, поражда твърде много проблеми. Когато обяснявах това на хората, абсолютизацията на творчеството и на любовта към света се изчистваше достатъчно бързо, но абсолютизацията на съдбата бе много по-трудно да се изчисти. Чувствах, че трябва да намеря точните думи и понятия и в края на краищата ги намерих. Разбирате ли, когато човек чувства, че има някакво предназначение, някаква съдба? Това е сякаш Божията ръка, в която го води. Това е усещането за контакт с Бога. И колкото е по-силен този контакт, толкова повече получаваме творчески и съзидаващи способности. И толкова повече при нас се появява могъществото и съвършенството. Степента на този контакт при всеки човек е различна. Тя зависи от характера на човека. От поведението и мирогледа му. И така, вътре у всеки от нас контактът с Бога е съвършено еднакъв и няма разлика. Ние всички сме едни и същи. А отвън, напротив, контактът при всеки е съвършено различен. Този контакт е свързан с съзнанието ни и с иллюзиите ни. Тъй като повърхностният контакт е различен, това вече е човешка стойност, към която можем да прилепнем по същия начин по който прилепваме и към другите стойности. И тогава ние започваме да презираме другите, при които този контакт е по-малък. Това означава, че периодично ние трябва да губим тези стойности. Това се осъществява чрез неочаквано и несправедливо разрушаване на съдбата. Възниква усещането, че Бог се е отвърнал от нас и ни е забравил. И тогава трябва да започнем да търсим Бога не отвън, не в съзнанието си, а отвътре в нас, в чувството на любов, което от нищо не зависи. Тогава се разрушава старият контакт и се появява новият, по мащабният Затова умението да се запази любовта и да не се проявяват никакви претенции към съдбата и към Бога, когато нещастията над нас се сипят абсолютно несправедливо и се оскърбяват най-светите ни чувства. Това е умението да направим още една стъпка към Бога, още една стъпка към висшето щастие. Замислено наблюдавам през прозореца, с изгледа към плажа. Неизвестно откъде, там където свършва пясъчната ивица и започва морето, виждам момче, което язди кон. Картината изглежда малко фантастична. Имам усещането за някаква нереалност. Това пространство и време, в които съществувах до неодавна, изчезнаха. Младата жена, седяща пред мен, започва нещо да ми говори, а аз с усилие откъсвам погледа си от залетия от слънце пясък и развълнуваното море. Жената вади вестник, който се издава в Израел. Тук има една информация, казва тя. Вестникът е излязъл през февруари. В него се говори за същото, което е написано и в книгата ви. Помните ли? Вие писахте, че над Антарктида се намира зона, вход, изход към другите светове, и чрез нея душите идват на Земята. Разбира се, че помня. Вдигам рамене. А как сте я е открили? Нямаше нищо сложно в това. Отговаря ми. От някъде идва агресия и аз търся мястото и на земята и от кой свят иде тя. Тогава ми е по-лесно да се ориентирам. Ако у мен присъства дълбочинна негативна програма, тогава аз понякога гледам не само миналото си, но и миналото на тази група, с която тази негативна програма би могла да бъде свързана. Аз научквах огромни мащабни програми, отнасящи се до цялото човечество и свързани с събитията от миналото, не на самата земя. А в над пространството над Антарктида. И след това, когато започнах по-детайлно да изучавам това пространство, стигнах до неочаквани изводи. Сега ще отида да се помоля, казва жената. А вие в това време прочетете тази информация. Започвам да изучавам текста. Той е твърде любопитен. Вестникът се нарича Ехо и едва ли напечатаната информация е него е била проверявана. Неотдавна американска изследователка от Вашингтон направила изявление пред журналисти. През август 1994 г. съвместна американо-английска експедиция е провеждала изследвания в Антарктида. В небето над Южния полюс учените забелязали странно движение на въздуха, независимо, че в този момент е нямало вятър. Светело ярко слънце, а циклонът не изчезвал. Учените изпратили аеростат, с различни предаватели свързан с тях чрез дълъг шнур. Когато аеростатът достигнал центъра на циклона, той изведнъж изчезнал. Ако не било въжето, което продължавало да се люлее в небето, никой така и нищо не би разбрал. Когато дръпнали въжето, аеростатът отново се върнал. Специалистите започнали да оглеждат приборите и изпаднали в шок. Всички предаватели за време сочили август 1964 г. Тоест, а аеростатът бил пребивавал в миналото на Земята. Сега с този проблем се занимават военните. Ако всичко е било така, както е описано, то навлизането в тази зона може да предизвика непредсказуеми последици за човечеството. Става ми интересно и аз рисувам времеви модел на Земята. Миналото, настоящето и бъдещето се намират в центъра на модела. От центъра излизат каналите на времето към повърхността на Земята със съответните различия в хода на бремето. Над Антарктида съществува изход към бъдещето, но по-голямата част на полето на времето е ориентирана към миналото. Районът на Северна Америка. Към настоящето, бъдещето се намира над Северния полюс, но то е затворено пространствено и изходът му е, не знам защо, към изтока Азия. След известно време пациентката се връща и ние обсъждаме темата. Внезапно тя ми задава въпрос. В книгите си никога не сте писали за шамбала, а за нея са говорили хиляди просветени хора. Кажете, съществува ли това място наистина или не? Мисля, че отговорът е и да, и не. Жената ме гледа очудено. Показва ми листа, на който е нарисувано земното кълбо, вижда се пространството над Антарктида където основно се намира миналото. На Северна Америка – настоящето с тенденция към миналото. На Северна Европа и част от Азия – настоящето с тенденция към бъдещето. А зоната на бъдещето излиза зад Хималайте. Изглежда това е и тази шамбала, за която се говори. Човекът, живеещ в зоната с контакт с бъдещето, може да разкрие своите способности, ясновидските си способности много по-рано, отколкото в другите зони на Земята. Съдейки по всичко, там има изхвърлена информация за бъдещето. И това, което наричаме летящи чинии, е можело да се появява именно в тази зона. Ето защо не е изключено да се проникне в миналото при спазването на жестоки правила. Реших да проверя още един модел. Във втората книга написах, че човек се намира в три точки от времето. Ако всичките те са изхвърлени в миналото, ще последва тежко заболяване или смърт. Тоест, ако стремежът към енергетиката на бремето на човека в миналото е силна в сравнение с настоящата, това също може да доведе до болест или смърт. Реших да разгледам земните времеви точки като обекти. Преди 2000 години едната точка е била в настоящето, другата в миналото, а третата в бъдещето. През 1990 г. всичките тези три точки са изхвърлени в миналото. Стремежът към бъдещето 2000 години назад е съставлявал 40 единици към миналото 3 единици, т.е. имало е развитие. 1990 г. Стремежът към бъдещето е бил 5 единици към миналото 25 единици. През 1990 г. на фино ниво са ставали мощни деградационни процеси. Сега се наблюдава засилваща се тенденция към подобрение и едновременно с това към разрушение. Тоест, на фино ниво светът сега балансира на границата между живота и смърта. Ако ориентацията към бъдещето се затвори, тогава с цялото човечество ще започне да се случва същото, както с човека, който е убивал любовта о себе си. В бъдеще ние все повече ще се единяваме с Бога, а това означава, че количеството любов в душите ни ще се увеличава. В миналото това количество е било по-малко. Ако количеството любов в човечеството премине рисковата черта, тогава може да загине не само човечеството, но и цялата планета. Вижте как всичко е свързано помежду си. Хората не могат да простят един на друг обидите си, а заради това трябва да загине Земята.